Здравейте от Петрич. В момента сме пред община Петрич с Краси Катинчарова. Тя отиде да говори. Заповядай, Краси, ти си. Сега ще ви разкажем за какво точно сме тук, но нека да изслушаме първо Краси. Здравейте, будни граждани! Тук съм за да ви подкрепим с нашите колеги в нещо, което е ваша отговорност. Никога няма да спра да повтарям, че месии и спасители няма. Получаваме само това, за което се преборим. Тук сме пред сградата на Общинския съвет. Ние най-вероятно ще им развалим настроението, защото ще задаваме въпроси, които те трябвало да си зададат, да потърсят вашето мнение, преди да вземат решение зад гърба ви. От жителите на Старчево научаваме, че те разбират какво им се готви на няколко стотин метра от домовете постфактум. Никой не ги е уведомил за това, какво следва, какви са последиците, какво ще спечелят, какво ще загубят. Така или иначе рисковете са ясни. Старчево не е първото село, което ще бъде плечкосано за интересите, личните интереси на няколко души, които ще национализират вредата, но ще приватизират ползата. Българската земя, каквато вече няма по света, трябва да бъде пазена като национален стратегически ресурс и като общочовешки стратегически ресурс. На картата на света вече няма такава земя. В Европа земята е технологично увредена по официални данни. В Старчево има една гора. Тя е съдена от бащите, дедите на хората, които днес живеят там. Те са около 500 души и ще стават все по-малко с проекти като този. Мило на всеки жител на Старчево е да научи, че дърветата, които трябва да осигурят хлад, единствената гора в района, която трябва да ви покажем гората. Това е село Старчево и това е единствената горичка. Лятно време температурата се дига до 42-45 градуса и тази горичка е засадена, за да може да държи малко хладинка поне мъничко. И точно там искат да сложат солар тези изводи. Старчево е една от най-горещите точки в страната. Фотоволтаичните централи променят местния микроклимат. Те предизвикват суша, имат вредни лъчения. И ви казвам от опит, че когато поникне тази централа, ще поникнат още наоколо, защото селата в близо до такива проекти се обезлюдяват и отстъпват територия на още от същото. Наблизо до село Карналово, което е на няколко стотин метра от Старчево, се планира най-вероятно батерийно стопанство. Моят първи въпрос беше къде ще са батериите, когато отидохме в Старчево. Защото соларните панели произвеждат ефтина енергия през деня. Но енергията е скъпа вечер. И за да се продава вечер на висока цена, тя трябва да се съхрани някъде до вечерта. Така че очаквайте батерийни стопанства. Батериите са едно от най-токсичните производства на света. Не е известно да се рециклират ефективно, ефтино, признато, достъпно соларни панели. Нищо добро не ви чака и аз съм тук, за да ви кажа, че ако вие не поискате съдбата си, ако не искате контрол над това какво се случва с вашата земя, с вашето здраве, с вашия поминък, с вашата природа, с вашата вода, от тези ваши общински съветници, които вие сте изпратили тук да взимат решения във ваша полза, ако вие не го направите, няма кой да го направи. Затова се заемайте с информационна кампания. И тези, които сте тук, разкажете на съседите си, на роднините си, на приятелите си, че хората, които сте изпратили в този общински съвет, всъщност не защитават вашите интереси, дори само заради факта, че се канят на такова вмешателство във вашия живот, без дори да ви попитат, без дори да ви информират. Аз като народен представител ще изискам от местния общински съвет цялата документация по това инвестиционно намерение, както и по други, които са в процес на реализиране. И ви съветвам да обединим усилия и да потърсим отговори, защото те са важни за вас. Зелената сделка е най-лошото нещо, което се е случило на тази страна, не
Не защото не е хубаво да живеем на чисто място, а защото тя беше предназначена да подпомогне домакинствата и икономиката, а не да бъдат изграждани огромни частни съоръжения, които да ползват на безплатна концесия електропреносната мрежа, изграждана от нашите бащи и деди, за да могат да продават после скъпия ток, произвеждан на едно място и пренасян на дълги разстояния. Както е известно, това е невъзможно да се случи без загуби. Загубата обаче е за всички вас. Загубата е за българското село, за българските градове, за българските плодородни поля. Загубата е за нас, за поколения напред. Един такъв проект се изгражда и планира за минимум 35 години. Отново ви казвам, съдбата е във вашите ръце. Ние сме повече и имаме права да търсим отговорност от тези, които сме изпратили да взимат решения уж в наша полза. Вие тук всички плащате заплатите. Вие плащате заплатите и на тези, които взимат решенията на жълтите павета. Търсете отговорност. Когато става въпрос за една община, отговорността е винаги лична. Тези общински съветници, кметът Бръчков, живеят сред вас. Те се разхождат по същите улици, те ще дишат същия въздух. Ще им бъде горещо точно както на вас, не толкова колкото на хората на Старчево, тъй като Старчево е една от най-горещите точки в България. Когато тук е 42, там е 45 градуса. Пазете горите. Те и без това се пречкосват от толкова време насам. Пазете здравето си, защото днес растат деца, които трябва да израснат в здрава среда. Смело напред и никакво отказване. Това е вашия живот, вашето здраве. Ние сме зад вас. Благодаря ви. Браво! И тъй като решенията се взимат вътре, това е сградата на народа. Ще изпуснем Сега, айде всички вътре, защото безмисления пиар. това е дето на тъмно решението. Много е важно да се обясни какъв е проблема. 2022 започва всичко. Ние сме добре запознати с кмета Бръчков. Той така добре познати на хората. Хората тук много се страхуват от него, не знам защо. Човека, който се облагодетелства от цялата тази работа, е общински съветник точно в тази сграда. Този общински съветник по някакъв начин е застроил рупите, нещо, което не би трябвало да се случва, но се е случило. Ето сега хората, видите, вилизат навътре вече. Рупите са застроени от същия този човек, той строи и въпросния соларен парк. И тук е ясно, че става въпрос за поредната схема на ето тази община, която така или иначе унищожава лека по лека хората, които живеят в нея. Тя е също толкова токсична за собственото си население, колкото община Симитли. Те горе-долу работят на един и същи принцип. А въпросният общински съветник му викат даже малкия Пеевски, просто защото на него се отчита. Това е много малък като ресурс. Сега ще влезем заедно с хората вътре. Здрасти! Виждаме тук един много сериозен боец. Това миналия път не допуснаха хората, но този път вече виждаме някакво движение по въпроса. Ще имаме достъп до любимеца на народа и той е тук. Ние вече им хванахме схемата как влизат в тази сграда и на тези избори ще им намалим въздействието с изкуствените фалшифицирани бюлетинки, защото това е много важно. Крайно време е обществото да има реално представителство, а не хора, които са набутани с фалшификация на вота. Да пуснем първо дамите. В България няма мъже. Мъже, ето ги. Благодаря, че забелязах, че има дами. Моля се. Виждаме се. Пуснахме ги първо дамите, няма как. Виждаме и стана.
Да, по-скоро имах тебе предвид, ама някой друг се възползва. Благодаря. Да, започваме заседанието. Естествено хората са набутани в трета глуха отзад, за да не им е удобно, за да не им е комфортно. Но така е нормално. Това е във всяка една община. Обществото винаги по някакъв начин виждаме, имаме сложени са прегради, да могат всички да бъдат набутани въгъла. Дори са ограничени. Да. Виждаме, че местата за хората са вече взети, за да не може да има много хора. И общо взети така, като навсякъде, кочинката си е кочинка. Няма как. Достатъчно място има за общинските съветници. Те са... Бая има широчко около. Да, те трябва да дишат спокойно, защото са напрегнати, имат тежки решения за взимане, да не вземат да гласуват случайно за някой друг. В полза на обществото. Само три. И така. Виждаме, сложили се Свети Георги, поне мъничко. Да. Да. Човека има наводнение в тези грижби. Те нямат друго место за минаване, не трябва да се бъдат с хората. Това е общински съвет, който държи долу. Ето, по-младия ли? Това ще в момента говоря. Ето, къде се... Значи това е общинския съвет. Как? Парапулов. Този е общински съвет, който... Собственик на комплекса долу. Да, на комплекса на рупите. Той ли е справа горе? Не, той. Да, този е... Той не взе водата. Той е взел водата. Той е застроил рупите, нека да го видят хората, да му видят лицето. Ето. Радва се човека. Щастлив. Браво на него. Браво. Това са децата на прасетата, малките прасенца, обикновено. Приятели, средата в Общински съвет винаги е токсична. Това е едно място, което също като в парламента така натоварва посетителите. Обикновено Красата Ключарова минава с тамян и прекадява парламента. Тук може би някой да минава да прекадява, да гони таласамите. Те таласамите са ясни къде са там. За това всичко е таласами. Спирам с лайфа, за да не дигаме шум излишен и последствие ще правим нови видеа да разберете какво се е случило.